Здравейте хора, аз съм Георги, колекционер на редки растения и не само. Събрали сме се да отворим една пратка с хои от Валето. Вале, поздрави! Група. Отваряме. Само да кажа, когато си поръчвате растения зимно време, винаги климатизирайте. Моята пратка се постоя може би 3 дни. 24 часа е достатъчно. Малко борба с кашоните. Нямам търпение. Както винаги, перфектно опаковани. Исках да ги отворя предварително, просто да ви ги показвам, но по-яко е когато ги отварям и ги виждам за първи път. Ето я първата. Страхотна. Аз отскоро започнах да колекционирам хои и главно ме печелят с листа, не колкото цвят, понеже едва ли някога ще ги цъфна. Но да, ето я. Имена. Даже не съм сигурен дали ще мога да ги изговоря правилно, но Канакумариана. Доста твърди на допир листа. Отиват към по-скоро все едно са изкуствени. Страхотно е. Продължаваме с следващата. Хоя хускелиана вариагата. Страхотна. Не, това голямото въобще не го помня какво е. Тая изпадна. Манипуренсис. По принцип харесвам повече вариагатните растения. Да има шарки. Бяло-жълто. Няма значение, просто да е шарено. Но понякога и чисто зелените
ме печелят. Да, той голямото дето въобще нямам спомен какво е. Може да се превъртате частите, които съборя с хартиите. Хоя Уибергия. На снимките беше с розови петна. Може би при хубава светлина пак би ги изкарала, но хубаво растение. Главно заради листата отново. И това въобще не го помня. Така е хубаво, понеже винаги се изненадваш. Казвам веднага. Хоя лаконоса минт. Доста пишно растение. Шушляка този път не ги е орязал много. Супер е. И малко резници. Тук имена въобще абсурд. Ще ги сложа долу в описанието или ако не се занимавам, бих ги добавил като текст. Добре изглеждат. Един гигант. Хоя полинера албо. Фиштейл. Хоя. Искаме се да събера почти всички разновидности. Тя тук малко като сплаш. Супер е. Дано се хванат. Ако ви е интересно, тази е
Валето ми ги е написала. SP Lombok. Ако ви е интересно, нали, бих ви снимал и как ги посявам за вкореняване. Какъв е моят метод, какво работи за мен. Ако ви е интересно, Hoya MB 125377. Малки коренчета. Една вариагатна бела. Супер. Ами, това беше. Надявам се да ви е харесало. Малко кринч, като за първи път. Но надявам се за напред да е по-добре. Да благодаря специално и на Мони и Цицо Бохосол, които помогнаха. Така имах въпроси. Изключително взаимни хора. Това, кое е края, ето така е. Ще оставя линк долу в описанието към социалните им профили. И това е. Благодаря, Валя. Специално. Защото без теб моята мания нямаше да бъде факт. И както и на всички замесени. До скоро и до следващия път.